Добре, в следващия епизод сега снимам на тези, които не знаят как се прави, откъде се изтриват това, програмите, игрите и всичко друго, каквото искат. И не всичко става оттам, трябва само програмите и игрите, например. Пример, някои само трият иконките на програмите или на игрите, или влизат в местоположението на играта или на програмата и трият всички файлове, но това е грешка. Значи, влизате си в меню старта тук и трябва ето тук да имате контролен панел. И след това влизате в програми, компоненти и ето виждате тук програмите. И да кажем от тук си изтривате вече програмите, които не ви трябват. Ето всичките ми игри, програми, всичко каквото имам в компютъра е тук. И като цъкнете десен бутон деинсталирай и от тук ще ги изтривате. И програмите и игрите, всичко друго. Това беше от мене във втория епизод. Съм ви помогнал. До скоро!